Здравейте, приятели, добре дошли в днешното видео. В днешното видео ще започнем чисто нова поредица на играта Rap House симулатор, в която ще правим дюнери, поне ще се опитваме да ги правим и ще ги даваме на хора, в които да ги ядат и така да развиваме самия ни бизнес и да взимаме много повече продукти. Както виждате, това е в началното меню, New Game, да започнем нова игра. Да се върнем в свят, който имаме сейфа, да влезем в игра с приятел да играем, опции, в смисъл ето тук са самите настройки и Exit Game, да излезем от играта. Ние ще натиснем New Game и ще дадем Start. Сега ще изчакаме да ни зареди, като ни пусне в света, започваме да се развиваме. Ще намираме в самото заведение, което ще правим дюнери. Ето го. Нека го разгледаме, имаме два хладилника като за начало. Имаме туалетни, едната е затворена. Да видим. Тук вътре има човек. Този не се знае от кога е тук. Тук имаме нещо като чай, в които хората може да седат, може би да пият. Имаме някакви снимки, сертификати. Ето е кухнята. Тук е камерата. Някакви чекмеджета тук, окраски малко и компютъра. Я да седнем да видим. Така, може да теглим кредити. Както виждате, може да си наемаме персонал. Ето ги, които са по-натам, апгрейди към самото заведение. Ето тук, да изглежда по-добре, да не е чак толкова зле. Customize, да си ги правим да изглеждат по-яки. Ето тук. Маркет, от който сега ще си напазаруваме. Ще вземем един голям чикен дюнер. Питки ще вземем и два пъти зеле. Направо ги поръчвам. Туториали имаме тук как да се справим с самата игра. Като за начало и Blackjack, в който аз нищо не разбирам и няма да си залагам парите. Така, в момента... в момента взимаме месото. И отиваме да го сложим да се пече. Трябва да го развържем и го пускаме. Горе ляво, както виждате, има инструкции и като туториал по-скоро, в който ни казват какво трябва да направим, за да почнем самите дюнери. Ето и касетката взимаме. Цак. Взимаме и тези питки. Така. И си взимаме и последната каса с зеле. Тук ще вземем ето от тези. Предполагам, че ще можем да сложим зелето вътре. И тук ще го нарежем. Така да има малко. Готово. Слагаме го. Ако имаме някакви 10 табли, горе имаме също 10. Нека да нарежем малко от месото. Месото изглежда доста интересно и хубаво. Ще ни трябват от тези. Аз съм гледал малко туториали на самата игра. Затова не съм чак толкова зле. Ето тук ще ги нареда, да може да ми е по-лесно. Така, сега трябва да вземем питките. И сега ще трябва да ги наредим. Така, ще изчакаме само месото да стане готово. Така.
Аз направо рискувам да отворя, въпреки че не мисля, че не съм кой знае колко подготвен. Тук сме наредили питките. Имаме бележки, за да не се объркаме случайно. Еми, така, тук има месо за 8 дюнера. И сега чакаме клиентите да дойдат. През това време ние малко ще поразгледаме какво се случва отвънка. Така. Имаме някакъв мотор. Тук имаме някакво друго заведение, в което обаче не ни дава да влезем. Може би все още няма апдейти. Тук може би това ще е разширението на самата дюнер джиница. Куче, което предполагам, че е нашето, немска овчарка. Мисля, че вече имаме хора, или пък не. Не, нямаме още. Много странно. Добре, да продължим на тук. Има още маси, някакво друго заведение, предполагам. Хот-доци. И тук отзад сме в задната част, Staff Only-то, за самата дюнер джиница. Обаче не разбирам защо не идват хора. Сега само трябва да ги изчакаме. Еми, заставаме пред компютъра и ги чакаме. Няма никакви хора, доста интересно. Не разбирам защо. Нека ние през това време да си подредим някои неща в камерата. Опа. Защо така лагни, бе? Майко... Опа. Арбе. Малко ми лагва, за което се извинявам. Влезе някаква котка. Само тя да не е клиент. Обаче може би има някакъв бък ли, не знам, не разбирам защо. Няма хора. Въпреки че е отворено. Този човек може се е запътил към дюнер джиницата. Или пак не. Доста интересно. Защо хората я подгняват? Интересно. Тук може да стъпвам по масите. Има някакъв букук, кош. Може би ще потанцуваме малко през това време. Так. Да видим. Добре. Мърга. И сега не ми дава се. Готово. Я може да сменим радиото. Предполагам. Тази си оригиналната и си е най-яка. Но не разбирам защо не влизат хора. През това време да видим туториалите, може би нещо да не сме пропуснали. Защо няма хора? Интересно. Така, приятели, вече сме на следващия ден. Изстискам палци да дойдат клиенти. Опа, леко лаги. Добре, не разбирам обаче защо. Явно тук няма да ми даде да сложа питки. Ще трябва да взема това. Опа, ето вече има хора. Клиентите идват. И това много бавно се пече, ние по време ще изкараме това. Ще вземем маса номер, коя беше? Номер 2. Ще го
сложиме. Ще сложим зеле. И сега ще нарежем от месото му. Сега го взимаме и го даваме на човек. Опа, защо лагва такава? Така, готово. Сега взимаме следващата поръчка, която пак е по същия начин. Имаме и още една такава. Доста интересна анимация са сложили на самия дюнер, как се сгъва. Така, нека да отсервираме. Така, имам още един такъв човек, пак по същия начин. Направо му го приготвям. Този е за маса номер 1. Този другия като си хареса маса. Тогава ще му сложим. Цак. Маса номер 8 е другия човек. Имаме само по същия начин още една такава поръчка. Обаче проблема е, че шиша ще ни свърши, ще трябва да купим още един. И зелето и то не е на привършване, което е много лошо. Ще трябва пак да режа. Цък. Опа. Маса номер 2. Слагаме. Но обаче ще трябва да отида да поръчам. Ще трябва да поръчам още един шиш. Че ще ни трябва. Взимаме го. Много още двама клиента. Ще трябва вече и питки да... Опа. Да слагам, да си купам. И първо ще извада тези от камерата. Зелето обаче и то вече ни е тотално на привършване. Обаче клиентите се трупат. Опа. Цак. Цак. Колко имаме? Ей, за... Не ми стига. Опа. Завиваме ги сега всичките и ги откарваме. Обаче клиентите се натрупват и тази работа не ми харесвам. Въпреки че е хубаво да има клиенти, да може да правим доста хубави пари. Имаме сега един само с месо. Тук не съм раздигнал. Само с месо е на този човек, предполагам. Така. Имаме един с месо и зеле.
Мисля, че ще успеем да си избием загубите от предишния ден. Поне аз така мислям. Така. Сега имаме още един по същия начин. Взимаме. И така като гледаме имamo тук още един с месо. Направо сега го правим. И ще станем втори левел. Доста бързо. Караме го този на този човек, така. Месо, един дюнер с месо само, един с месо и зеле. Той с месото предполагам, че е за тази жена. Така. Ето. Ба. Така. Мисля, че това ще са последните клиенти. Сега да си отсервираме. След този тежък ден да видим колко ще ни бъде профита. Още една жена. Така, вече сме втори левел. Обаче нямаме зеле, ще трябва да нарежем и тази зелка. Така, дигаме го и да ни приключи горе, както виждате, ни излезе съобщение. Преди забравих да ви спомена за това. Още един човек. Добре, мисля, че успяхме да си избием загубите от предишния ден. И тамам последната питка. И даже няма да ми се налага да слагам да режа още месо, което е много добре. О. Бележка номер 6. Така всичко е 6. Цак. Отсерви... Опа. Фърляме бокуците. Някъде другаде да останало. Не, сега значи трябва да си прибереме. Но е важно да си прибираме нещата след деня, защото иначе се развалят и изчезват. Следно в коша отиват и трябва да си купим нови, което е доста неприятно. Тази касетка няма да ми трябва. Така, мисля, че всичко подредихме. Сега само да отсервираме на този човек. Плюс 29 долара още, който е супер. Затваряме. Опа. Що не... А, той е затворено. И време да си лягаме, да видим колко ще ни е профита днес. 330 долара, аз даже мисля, че успяхме да избием от двата дни всичко, което сме купили. Така, да видим какво ще може вече да си купуваме. Може да си купуваме айран и домати, но за да видите как продължаваме да се развиваме в тази игра, ще трябва да дадете по един палец, да се абонирате за канала с камбанка, лайк ще бъде 5 харесвания и ако постигнем, ще продължим да качваме на тази игра. Чао и до нови срещи!